Това е пистолета. Това е блока за управление. Хвани сега пистолета и го напръскай. Предварително закачена ламаринка. Да, изчистена с курселин, с всичко останало. Да. И натискаме и започваме да пръскаме. Хубавото е, че не пада въобще излишици големи. Идеално. Това е. Сега се взима пистолета за горещ въздух. Да. Този компресор сега ли бранна? Няма нищо. Пуска се. С пистолет за горещ въздух. Започва самото изключение. Боята постепенно се разкапя и се разлива. Да. И започва да добива гланца отдолу с тъй като е шегрен. Първо се кара по ръбовете, за да може да захване най-близко. Значи детайла в този момент се нагрява до 60-70 градуса, самия метал. Боята вече е над 150 градуса, затова почва да се топи върху детайла. И спойката между тях става между 60 и 180 градуса. Между метала 60 и 180 градуса при пистолетно изпичане. Вече в пеш нещата са различни. Там е 200 градуса, както на метала, така и на боята. Но това по нищо не отстъпва на качеството на една пеш. И в домашни условия може да се прави без никакъв проблем върху малки детайли. Той върху големи ще стане въпрос да имаш търпение да нагряваш. Да, имаш търпение да нагряваш. Пистолета. Ако не можеш, тогава ползваш бренер. Ако е дебел детайла, само че отдалече, за да не се пали боята. Това е. Но на практика няма нищо сложно. Сложното е да го измисли човек. Тук се вижда как боята се е разтопила навсякъде. Тая ламарина е с дебелина 0,8 мм и става по-бързо. Ако е единица, времето малко ще се завиши. Но за домашни условия, при хора, които нямат пеш и искат да правят нещо, е идеална работа. Ето вече почти навсякъде, не почти, а изцяло детайла е готов. Тук иска малко да все още. Статиката така е залепила боята здраво и стабилно върху детайла, че топлия въздух, макар и струен, не може да бутне боята да я събори долу, а всичко си остава, както се вижда, горе. Готово това е. Кое? Готово е. Това е готово, да. Готово, детайла е готов. Детайла е готов. Оставяме го да изстине. Готово за употреба.